Крепостта Калето е разположена на конусовиден връх с надморска височина 1006 метра, от които има обширен поглед към долината по горното течение на река Арда. Първите археологически сондажни разкопки са проведени в последното десетилетие на 20 век. Строежът е от края на 5 и началото на 6 век, по-късно е опожарена. През 10-13 век крепостта отново е обитаема, т.е. служила е за убежище на хората от околността и за охрана на пътя по долината на река Арда. Влизане в укреплението е било възможно през проходна пещера, разположена на северозападната част на върха. Това е своеобразен тунел, който вероятно е бил преграден със стена и порта. Крепостните стени са били градени от ломени камъни, добивани на място, споени с хоросан. За лице са избрани по-едри камъни с подходящи чела, пълнежът е от необработени камъни, полети с хоросан. Стената е разположена върху скалната основа на върха, без допълнителни всичания и без хоросанова подложка. Дебелината на зида между 170 и 180 см дава устойчивост на градежа. На върха на проходната пещера през късната каменно-медна епоха, 4-3 хилядолетие преди Христа, има останки от скално светилище. При разкопките са открити находки, запазени в регионални исторически музей Смолян, които разкриват още тайните за крепостта. Намерени са късно антични фибули в 5-6 век, които показват, че някои от обитателите са с висок икономически статус. Останките от керамиката са много важни, те датират периодите на почитане на скалното светилище и обитаване на крепостта от края на 5-то хилядолетие преди Христа до 13 век. Крепостта Калето при село Кошница е представлявала военен пост, контролиращ заедно с Смолянската крепост. Комуникациите по централния трансродопски път през северните Родопи, който е свързвал двата стратегически пътя диагоналния Вия Милитарис, през Тракийската низина с крайбрежният път по Егейското крайбрежие Вия Игнатия. Запазен сектор от този път е регистриран южно от село Кошница. Обектът е археологическа недвижима културна ценност с национално значение от 1955 година.